месец реално, от юли, чак до края на септември ми трябва. Да, имаме. Защото аз съм новият Ерген. Реално ще снимаме предаването Ергенът, ако сте разбрали. И има ли вариант, понеже ще бъде във Варна, нали хотелът е във Варна? С такива мероприятия се занимава нашия ивент менеджер. Ще ви дам нейния телефон да се обърнете към нея. Телефон. За цена там да договорите нещата. За цена? Ами не, аз и безплатно, нали? Мога, но ако става въпрос за вас, имате хубав глас. Благодаря. Няма за какво. Мога и вас да избера. Не, благодаря. Мога ли да попитам само, защото звънях, много трудно го вдигате телефона. Това не е добре. Нямам представа. 20 жени, не мисля, че могат да се сравнят обаче с вашия глас. Личите, че сте Ерген. Личи ми, че съм Ерген, извинете, това ли казвате? Понеже така се презентирахте, така и отговарям. Добре. Виж сега, Ерген съм, обаче аз не съм казал, че си търся жена. И не дете ме обиждаш, аз ще си търся друг водещ, защото, както знаете, Виктор и Наум са двойка, а пък сега аз ще си търся друг Ерген, който да е с мен, да сме пригрити и все едно търся жени, разбрахте ли? Да, разбрах. Ето сега вече да ви е ясно. И вие няма да бъдете нито сред мъжете, нито сред жените. Ясно? Невкусно, нямате шанс. Ясно ли е? Да, добре. Добре, аз много се радвам и пожелавам нека вечер. Как издържате, бе? Чакай, това нищо не... Де ли ти си сега? Айде! Как съм аз не знам какво да говоря. Бе, няма да ми седиш тук да си рекламираш песента и да ми седиш като пън, бе. Между другото, новата пародия, която ще пусна, излиза съвсем скоро. Ще правя... на мен ми викаш, че стана на сафарито да кажем. Менеджерка съм на Денислав Димчев, много известен ютубър, тиктокър и също така отскоро има и много хитови песни в ютуб. Тъй като искаме да направим предпремиера на песента, значи не премиера, а предпремиера. Мога ли да ви дам направо артиста? Той е достатъчно известен и талантлив, за да ви обясни. Значи не може той да говори с артиста, защото той е вид топ лукс човек. Той не е от Монако, момчето. Ама да, обаче вчера беше в Кан, защото... Става въпрос. Ей, такива! Много големи хлебарки, като бандеса! Добър вечер, разговаряте с Мони. Добър вечер, Мони. Искам да ви попитам, защо не си свалиш фланелката моряшка, аз ще ти покажа моята синя прашка. Добър вечер! Искам едно такси. За къде? Моля? За къде? Това по принцип ваша работа ли е? За къде? Нали трябва да дадем да ви вземат някъде? Добре, ама това трябва да... Дайте нека вечер. трябва да се обяснявам откъде до къде. Стелче, понеже ти си домакинята, искаш ли да нарежеш по едно парченце на нас от тази? Да дадеш нож. Аз ще нарежа всъщност. Здравейте. Добър вечер, скитнице. Добър вечер, мила моя. Дринке, драйвле. Се на живота, спасявай да си такси. Стига ми чете, бе! Ще пия колко си искам, бе! Викай си такси, да ми дам, няма да те трупа! Няма да те трупа тук е цяло! Една кола... Сега... Аз съм... секунд. Аз съм на... Денкато... От Денка... Лесна емисията е, знам, бе! Ей! Кат фана пантофата... Бе! Пути, бе! Спре да говориш и ти, бе! Точно, бе! Точно! Я погледнете тук какво се случва. Добър вечер, удобно ли е? Да, приятели. Да попитам на каква надморска височина се намира вашия хотел, тъй като нали Еверест дали е свързано с името. Няма нищо още. Тогава що сте го кръстили така? Значи не сме го кръстили, не е така. А кого? Опитайте. Моля? Други се обърнете. Други се обърнете. Добре, все пак, моля си запаза стая. Някой на по-висок етаж, защото аз искам като тия в такъв хотел, който се казва Еверест, да изпитам някакво удоволствие, което да ми настърнат топките от студ. Запазете си, когато има свободни неща. Ама ние сега къде да спим, бе, госпожа? Сега на улицата ли да спа? Туалетната ли да спи, бе? Обаждаме се от най-луксозното, най-випаджийското и най-топ вип
Лукс хотела на България. Понеже вие сте една от избраните, искате ли да станете наше лице с задните си части? Да, обаче искам да попитам, понеже напоследък малко поналя кокала заради спада ми звъните. Налятият ви кокъл изглежда зашеметяващо и ще изглежда още по-зашеметяващо, ако направите една фотосесия с нашия личен фотограф Християн Плейн. И да не си го бръсне гъза, кажи. Моля ви, не си бръснете задниче. А ако си обръсне газа, не! Само секунда! Ало, добър вечер! Искате ли сега да ви предложа? Ало? Това беше като интро на нашия разговор. Хареса ли ви? Да. Имам една любима песен на Джордан. В колко хотелски стаи. Имам една друга песен на Азис. Накъде душата ми да бяга? Свири, свири, штурче. Вододявай ме, не спирай. Баба ли я заболи? Баба ма би оправил или не? Била вече 80 годишна. Колко човек? Много големи хлебарки, като котка са! Денислав, заповядайте. Много ще се радваме да се... Елате да пробвате вие, значи 5 пъти безплатна реклама и един базик не направи. Вижте го той. Яде парче директно от... От тортата, от извора. Хареса ли ти японската матча? Много ми хареса, благодаря, че се почерпих там. Ама, не ви чувам. Тунел ли сте? Кажете си, извади телефона от газон. Няколко се за подава вечер, да правите за пил. И якъв игрив глас. Изкефи ме. Игрив глас имаш. Давайте с покомата да влезем. Изкефи ме. Мами, сладък. Виж, мога ли да те питам нещо? Разбира се. Какви чорапи си? Моля. Колко чанти искам да кажа, колко чанти мога да внеса, защото имам една розова, една лилава. Включително майка ми, баба ми. Само да кажа, ние сме пилинцата от Монако. Ние сме принципи. Моя топ VIP лукс мъж. Топ ви букс, да. Има само дрехи на... Имам само на моят близък приятел Филипен. Нищо, че моите са от Илианци. Не са от Илианци, защото моите са от Филипен. И нищо, че айфона ми е седмица. Айфон е седмица. Искам само да ви попитам. Yeah. That's right. Може ли да се запазим за уикенда стая за двама при вас? Това! Кости Форца! Вие може ли да присъствате в една от вечерите? Маджуна on the beat. Няма как това да се случи, да се съжаление. Алфа. Бичес, не дей ме вини. Знаете ли, че на Дени Димчев новата песен излиза на 18 тази събота в 10 часа? Ала, игривия, чакай само, понеже беше игрив. Мога ли аз да се върна само на темата, да запазя една стая в хотела, може ли? Нека се да слушам ви. Можем ли да запазим също и вас? Ама аз ще го запазя пръв. Сега сериозно ще ви дам баща ни. Здравейте! Ева ти бащата. Как сте? Гледка градина или гледка моя? Значи гледката ще е дупето ти, така че не ме интересува какво се вижда през прозореца. Говорим за две нощувки, нали така? Ами ние няма точно да нощуваме, ние ще будуваме. Ние ще пълваме. Абе, ало, пазара! Абе, ние снимаме клип, ало! Само с тебе ще се разправям цяла вечер, няма се разправям. Това е надутия Денислав Димчев. Последно да се разберем, че ти не мога да ги дадам! Беше Палав още в началото на разговора, можем ли само да довършим? Разбира се. Сега, значи ние сме 4. Отделно бабата на Жорката, но тя някъде тук беше. Не знам точно къде е, но доведох баба си, да, тя е тук някъде. Вие не се интересувате от такива жени или жени като цяло? Като цяло не се интересува от жени, нали така? Интересуват ме колко стаи ви трябват. Разбрахме се за периода. И за терена. Имаш терен, нали? Ти си мислиш, че тук ти правим някакви сексуални намеци, не искаме да си запазим една стая вече от 7 минути и нещата не могат да се случат като хората. Извиняй много, ама аз съм в потрес, искам да ми кажеш на кой мога да звъна се оплаче от това обслужване. Значи то била, ама ние тук 20 пъти искаме да си запазим стая, изведнъж какво?
Престани, Велизар, ти го дискриминираш, само защото е гей. Велизар, аз съм Азис. Вижте, господин, разговора се записва, ако... Разговора се записва, да. Ами хора, това беше всичко от нас. Дано да сте се забавлявали. Дайте палец нагоре, напишете отдолу в коментарите. Хаштаг Аревате! И разбира се, последвайте Стела, Йоан, Мартинчо, Дениславчо и мен. И не забравяйте да отидете и в моят канал, защото съм ви подготвила много яко видео.